fazendo Ceará e Ivanov. И на осмина финалите продължава от дясно Никифор Иванов. Асен Илиев в дясно. Двойна дисквалификация сега от този двубой. Красимир Метков продължава напред. Напред на осми на финалите отляво продължава номер 10 Кристиян Стоянов. Ще светне светофара всеки момент и фал, да. Фал в дясно за Петър Петков. Имаше разположение 7 секунди да застъпи стеч клетката и той се забави. И Цветан Цветанов продължава напред.
Осми на финалите продължава Алекс Иванов от левия коридор. Първият осми на финал. В ляво Мартин Милев, в дясно Божидар Иванов. Мартин пропусна 16-ти на финалите, защото е с най-добро квалификационно време и сега се включва директно като поставен в осми на финалите. И за съжаление, още тук и отстъпи стейджа, което моментално даде фал за него. Много е тънък момента, да, наистина. Когато се стъпиш леко стейджа, имаш много голям рол-аут, но това е рисковано да не се отръпне колата лекичко назад. Победата е за Лил Костадинов в левия коридор и той продължава на четвърт финалите. От левия коридор печели и продължава на четвърт финалите. Напред на четвърт финалите продължава отляво Асен Борисов. Вляво Валери Петков, а в дясно Никифор Иванов. И на четвърт финалите Валери Петков.
беше предпоследния осми на финал. Лило Костадинов продължава на полуфиналите от левия коридор. И полуфиналист номер 2, това е Асен Борисов от десния коридор. Малко по-внимателно трябва да подхождат участниците, по-бавничко да пълзят. Полуфиналист се казва Валери Петков. Значи до година със сигурност ще има правило за второ подреждане грешно, дисквалификация. Бъдете сигурни в това. Четвърт финал. Победа за Кристиян Стоянов в дясно и той взема последното полуфинално свободно място. Той ще кара срещу Валери Петков. Лило Костадинов в ляво срещу Тимо Яламов в дясно. В този момент всички участници в индекс 13, заповядайте в предстартовата зона от дясно при главния съдия за проверка на вашето присъствие. Участниците в индекс 13, очакваме ви по най-бързия начин със своите автомобили в предстартовата зона за проверка за присъствие, за да можем след това по най-бързия начин да направим стартовата решетка. И първият финалист се казва Лило Костадинов. Победа за него в левия коридор.
И втория квалификант с много бавна реакция на старта Валери в ляво. Кристиян Стоянов е втория финалист. Победа за него от десния коридор. Петков от ляво печели третото място, четвъртото остава за Асен Борисов. Кристиян Стоянов в дясно. Едва не го бях виждал да един участник да замерва другия с железа. Това е неспортсменско, Лило. Неспортсменско отношение. Замерваш Кристиян с железа. Сега да питаме техническата комисия, това сега позволено ли е? Не е позволено. Не е позволено, така че този старт го губиш, защото имаш 2 минути. Между първия и втория старт в финал имаш 20 минути да монтирате генерациите, защото според правилника трябва да имате цяла генерация. И да е насочена там къде трябва, така че 20 минути има Лило Костадинов, за да монтира, да монтира обратно изпадналите детайли от изпускателната система на своя автомобил. 1-0 в финала за Кристиян Стоянов. Продължаваме в финалния двубой на индекс 14. Чакай, аз ще отида. Лило Костадинов побеждава и 1-1. Лило Костадинов в дясно, Кристиян Стоянов в ляво. 1-1 в финала на индекс 14.
И Кристиан Стоянов побеждава 2-1 за него в финала. Лео Костадинов втори. Се класира Валери Петков. Валери, заповядай на столичката. Зад гърба на Валери стои Енима Пилт. Купата и шампанското за третото място на Валери. Втори в индекс 14, Лило Костадинов. Ето го и Лило, качва се сега на второто място. Пристига и купата и шампанското за Лило. И победител в индекс 14 е Кристиан Стоянов. Ето сега за победителя Кристиан Стоянов и подаръка от Иго и от Tuning Pro имаш един ваучер на стойност 300 лева за трето, второ и първо място в индекс 14. Сега ще ви дадем и по един ваучер от Tuning Pro на стойност 300 лева и на тримата. Можете да ползвате услугите на Tuning Pro. Какво могат да правят, Емиляне, при тебе? Основно ремап. Премахване на DPF, EGR и ремапи, така че ако искате Tuning Pro са зад гърба ви. Благодарим ви, продължаваме напред с индекс 13.